мен какво стана, бе? Съжалявам да и си спал. Како? Тони? Той горе на по-висока храна. Аз тук горе. Хората ще му помислят за някой горски. Има ночи. Аз тук Калчища не мога да програма. Те калчища. не си мой да видиш. Та пръчка, какво прави, бе, Нико? Как съм? Аз мога да кажа, защото... Ще е горе, бе, да е И се там като ти, бе. Аз да съм изкопан. Добре. Ама няма се въртим. Да стоите на място. Ви много сте палави нещо. Не стой ги през. Как замиш Йоргова. На пиперки. Човек да ми да види. Това сърво пипер ме решил вас. Опа. Няма мърдаш там, защото... Ао, те смуха на пръв поглед ще изгледа. Абе, как може, го еба? Държа ма е малко. Боята клипса смухата. Какво направи сега? Сега трябва да ставам чинито и... Надолу ли? Как не го видях по-рано? Ти мисли мези зъбите. Без зъби ли си ти пък? Ще бъде без... Ако много приказваш, ще се виждат. Ако няма приказваш, няма се вижда. Ма ти много приказваш. Много си висока. Леко кръста! Полека кръста! Какви са кръстойки? Да, момента прави... Да се води беседите само. Не съм вече студен, ти остана старе време. Остави да се чекни колко да направим. Ми е рана. Ще се прави на болен. Какво? Какво искаш? Раздвиждам си кръста. Как ще различаш къщи? С стълбата. My sister. Want to go? Йок? Йок ли ма? Аз бях забрал, че те брат и сестра. Кажи любов. Ужас. Кажи любов, всеки ден не съм вече студен, не спирам старе време. Аз съм се подпряла на него. Микрофон. Добре, че ти ни... Марияна ми го даде и аз го държа. Държа го. Извините. Много си топла. Болната Че се удари. дърби. Колко си? Болната удари. Да издъж и ето. Да почна те. Шепот на един монах. Да ни кажа как само ще така и за стигне. Става да така и че не му флакара. Кажи любов, Марк. О, Като беби си Чичо Денко, аз съм на голо. Чисто го.
без зъбки. Като бебе си лягат, какво ще по-хубаве? Ти май чакаш, бе. Няма кой да хапи. Как па се мърм, че... Любов моя, ела. Аз ще наомна, защото ме взема комарче. Истина е. Права си да помня. Не го мърче, бе. Да не вземеш да го първиш. Не го първиш. Аз го държа, бе. Айде пак идва. Скопа дойде. Внимавай. Идва. Ютуб идва. Терминатора. Чаше прекусто, не се значи то. Аз съм защото заради кръста да изглеждам и по-висок и по-строен. Нима си майко Рема. Колко може. Че ще падна. Ще падна. Ще се препъна. Рукую се, рукую. Да ни е жив и здрав малкият зет. Да ни носи радост и късмет. Някой поп се дава, Така е, Чейно, така е. Да събира по-често. За повод и без повод. Обично. И да е жив и здрав, най-вече. Обиколя всички океани с изключение на 4 морета. И тя да го обиколя. И Валецкото езеро влиза ли си? Не. Не ти е здрав. Там е истината. Менделеевата таблица. Там пробитата тръба ли искаш да кажеш? Няма значение. Дайте нещо по-интересно. Давай, ке. Да се усети. В YouTube ще прекараме за Варненския залив. Колко не се той е залив направо. Аз нямам. Като стане... Няма нищо. Дай чашка. Чуй, годите. Всеки има своя миг. Единствен миг. Всеки има своя Задръжте и сън. до по-късно. Несбъднат сън. Да, така е пожеланието. За себе пожеланието. Очите ни колко уморени са. Не да ми припомняш, не да ме поглеждаш, тъй отчаяно нежно не, както преди. Моля те да ме докосвай, моля те да ме приливай, ще го докосвай страшно не, както преди. Не да ме поглеждаш, тъй отчаяно
Горчиво! Горчиво! Първа двойка се чува. Втора двойка. Да, давай. Дай 50. Арео, мамушеница, арео. Сижи кръстно. До година. Василева, свали слушалата. Права ръка, има къде се облегни. Питаш Дидо. Само на скеле. На регу. На кокали. Мъгъл. Василева! Не разсейвай, Василе. Целувка, чакай ми, целувка. Да, ти кажа.